при вас до 5 работни дни. Последна набройка, която чака за късметлията или късметликата, която ще се обади. Ние продължаваме обаче напред, скъпи приятели. Нека с нашата промоция да ви направим това специално предложение. Тази специална оферта, която обаче ще видим малко по-късничко, защото за нея сме ще отделим специално внимание, специално в нашето шоу. Нека да продължим напред обаче с следващото ни предложение, което те са три стила за всяка една, която избира да носи жълто-розово или бяло-злато. Пръстенчетата са за по 24 лева, скъпи приятели, и 80 стотинки, но не днешния ден, защото, както казах, е специален възнесение Спасов ден. 14 лева и 99 стотинки. Това ще бъде крайната цена, която може да поръчате за всеки един от тези прекрасни пръстени. И така, трябва само да си изберете кой цвят е вашият. Този с белият, с жълтото или с бяло, или с розовото злато, пардон. А да не забравяме, че в средата има по един разкошен кристал Сваровски. Точно така, скъпи приятелки, скъпи дами. Това е уникален пръстен. Защо? Защото съчетание между брачна халка и между годежен пръстен заради този уникален кристал Сваровски, който е в средата. Не е ли фантастично това предложение, което има за вас? Този точно модел, който дизайнерите са изработили, което да е нещо по средата. За, например, двойките, които не са се обвързали още пред закона, не са се обвързали пред Господ в църквата, например, не са сключили такъв църковен брак, но пък си живеят заедно на семейни начала и за тях, скъпи дами, скъпи джентълмени, също така вие може да подарите този пръстен на вашата дама, защото по никакъв начин няма да се чувствате задължени. Тоест няма да бъде нито годежен, нито брачна халка. Така че може да имате нещо по средата, с което да подарите на вашите прекрасни дами. Трябва само да знаете какви са нейните предпочитания за златото. Разбира се, това е много важно при изборът на пръстен. Дали тя го харесва повече бялото или жълтото, а може би предпочита розовото, което, както виждате, се комбинира по прелестен начин с цветът на кожата, прелива се много добре, докато жълтото и бялото са една идея малко по-задължаващи, правят контраст също така с цветът на кожата. Така че тук трябва да бъдете наистина внимателни при вашия избор. Не забравяйте да питате и за размерът на пръстена на вашата дама. Имаме от всички размери, от S до XL, т.е. от най-малкия до най-големият, за всяка една дама, за всеки един размер пръст, трябва само да кажете кой е вашият. Нека отново да ви напомня начинът, по който може да направите вашата уникална поръчка, само с едно телефонно обаждане, което е на цената на един градски разговор, скъпи приятели. На цената на един градски разговор и нищо повече допълнително като импулси, казвате трите си имена, казвате адреса ви за доставка и това е всичко. Само трябва да изчакате до 5 работни дни, когато ще получите и съответно вашата уникална поръчка. Може още утре да бъде на вашия адрес, а за другите чак понеделник или вторник, но чак като казвам не чак толкова далече. И само за 15 лева, скъпи приятели, може да имате уникалните кристали Сваровски. И то с тези прелесни три цвята на жълтото, на златото, пардон. Жълто, розово или бяло. Кодът е 5879, запишете си го и него, защото е важен, когато се обажда да правите вашата поръчка. Последен един шанс да поръчате от тези невероятни пръстенчета, като всеки един Apple Pay. Символите, които означават, както виждате в горната и в долната половина на кръста, които означават Исус Христос от Назарет. Но нека да преминем към следващото ни изкушение, което е фантастично. От тази толкова висока на 159 лева, само за 21,79, специално за всички спаски и спасовци. И така, нека да видим и начинът, по който може да си закупчавате гривната, както виждате тук. Имаме една мъничка закучалчица, която с нежно штракване ще бъде закачена на вашата ръчичка с минимум усилие.
И така, нека да видим как прелестно стои над нежната дамска китка, как също така подчертава уязвимостта и на нежната дамска ръка. Погледнете какъв блясък, погледнете какъв брилянтен блясък, като жълта златна позлата и с много елегантен външен вид. Ослепителен блясък и е прекрасно, ще бъде прекрасно допълнение за визията на всяка една дама, която има специален повод, специално което изброих само 21 лева и 79 стотинки. Това е най-минималната сума, която ние можем да ви дадем и то само докато си стоите.